ще рисуваме 40 кръгове. Защо точно 40 и защо точно кръгове? На тези въпроси ще ви отговоря в кратката практика, която съм ви подготвила. Рисуването на 40 кръга е символично и психологически мощно упражнение, което се използва в различни практики, но в случая ще говорим за нейрографиката. 40 кръга да нарисуваме, това не е просто рисуване на кръгове, а начин по който да тренираме ръката. В нейрографиката има принцип, който гласи, че количеството на линиите отговаря на качеството на резултата. Защото линията се явява като проекция на нашите мисли. Линиите, които рисуваме с нашите ръце, е един вид проекция на мислите ни. Движението на ръката е движението на мислите ни, а кръгът в случая се явява като безопасност. Така моите мисли са защитени, защото формата на кръга носи позитивен заряд. Кръгът е универсален символ на целостта, хармонията и цикличността. Той няма начало и край, изразява съвършенство, безкрайност и баланс между вътрешното и външното. Така моите мисли са защитени, защото формата на кръга носи позитивен заряд. Зад всеки кръг стои всяка една задача, която ние сме си назовали в съзнанието. Но понякога ние не знаем какви задачи имаме. Въпреки това, рисуваме, за да хармонизираме вътрешното си състояние. Числото 40 е трансформация и завършен цикъл. В много духовни традиции 40 е число на промяната и вътрешното пречистване. 40 дни – период на преход и обновление. 40 крачки, 40 дихания, 40 дни медитация, 40 кръга, вътрешна хармонизация и завършен цикъл на преработка на емоциите. Сръчността на ръцете и възприятието на очите ни кара да съпреживяваме това, което сме сътворили. Нейрографиката е един творчески процес на съпреживяване и трансформация на емоции и чувства.